Между другото, язвим да имаш. Се моята, ама че ми взе роза малко да раз. Язвим и ти малко да се знаеш. Чакай. Това, между другото, язвим да си знаеш. Малко да поемаш. Колко е начин? Тук е Митака, о, Митака, язвим да си знаеш. Маймунско, е. Абе, стига, бе. О, не, не, сега чакай. Сега ще убийц кей, не към. Бах, ти спомни. Аре, продължаваме с цикъм, вие да заблязвам нещо. О, сиерна рода. Да, бе, брат, аз те слагам в пеката, че да помъж димич. Ама, те бидерите почти умряха, ама, фака. Остана... Ти е на кухил. Аге, о, да, дия между ду. Кой ти посетил на мрете на раз? Е, ти виж, човек посетил. Ау, да. Какво са, я добави галеонки в играта, бе? Ама то манак си ти виж утре на полуке от футбара. Не ще ги някакъв от са галеонки. Абе, чик, не учим да ма прави това, освен да, бе. Не си да му кейпи стронг хода, бе, брат. Абе, колко ти си бахти момника, братле. Абе, слага, отиваш в средата, братле, го правиш по-мъжни неща. Един сте не мога на мене. Виж го какво е направил, само гледай какво е направил. Тъмно ми не мога да бе. Виж какво е направил, чето е. Виж там направил е дъх. Абе, Илен, ма дай ми малко творческо развитие. Дай малко творческо, Илен, ма дай ми творческо развитие да ти оправя портала и такова. Бала, бъде съм дясно, дясно, дясно! Илън, ама, как така? Илън, ма дай ми творческо развитие, момче. Косатка. Новия ворълт е готов. Мър пипи, я дай пипи, малата. Лоб сега те ти, братле. А, между другото, не лагва, да знаете, не лагва. Между другото. Не се забелязвам. Опа, май, не трябва друг. Мъча на ябълка от 10 минути. Малко, я виж таба. За битието съм. Джубилейшн става в таба. В таба джубилейшн положение. Джубили. А ние сме всичките заедно в небито. Не, не сме в небитието, ние сме в някакъв камък тук. Между другото, брате, е One Block Survival. Моля да мърдаме днес, бе. А, може да гъде. Чакай. Как ми даре две ябълки, бе, да е млад съм нещастна. Донат към е цял стак. Абе, джубилейшън. Абе, Аран, какво правиш ти, бе? О, джубилейшън, хемилиейшън. Ах, че ма путаш. Абе, бягай, бе. Много ми е лошо, бе, брат. Много ми е лошо тук. Как се казваш Силвърфиша на български? Златна рибка. Златна рибка. Тега фишок. Мишка. Лебарка. Не, люспеница. Камен. А тере, Кензито. Казва са Кензи. Да пише команда kill all люспеници. Kill all Кензи. Kill all какво? Кензи. Защо да си настрах ти фрима, бе? Кензи, бе, Кензи. Напиши Кензи. Ой, вие баяте ли са, бе? Аре, бягай долу при Кензито, бе. Долу при Кензито. Ти са тържат вишки. Защо ма треда, бе, брат? Ма треда. Траде. А, чакай, трябва да чупим един брик тук да босвам седе. Ай, ама не мога. Аре, бе, траде. Опа, аз съм първи между другото, само да вмъкна. Аз съм войновоз първия и то се... Еми да, ето в чата го пиши малко педраз. Как трябва да вляза? Как трябва да вляза? А, колко да реално. Много се бързо, дай. Аре да попаваме долу да един кошта.
Lamb Block Survival. Block Survival. Ant Edition, Ant Edition. Пошли умре. Всички зарахме от вълшебния плод. Изял съм само един стак ябълки. Райската ябълка. Едни стак от райската ябълка сме опънали. Колко ябълка? Дай бедрок, дай ми бедрок. Не, дай на всички 30 стака бедрок. Припадката ма. Може ми зарежда енда. Аз ми жут след малко ще пъркам този дракон. Само ми дай да го убивам. Ей ба ми майка. Аз искам един лък и една стрела. Аре слагай легла бе, колко е. Легла ми дай бе. Аз искам бедрок. Аре дай легла, ама и малко трябва ми тако с парче тия, парче. Парче стол ми трябва нещо. Обикам ми веднага, колко обикам ми. Парче. Обсидиан, обсидиан стол, парче. Я му лайпи инвентара на камен. Я му лайпи живота на камен. Убив ми сията ми клича. Лупи бе брат, лупи бе. О, вау! Някаква мъглевина. Ала, колко е супер бе, ама трябва ми парче бе да го слот. О, сега съм наспална. Момчите, какво сте бе? Как съм наспална? Ай, ай, ай. Наспал съм. Макарени, макарени, бели джини, бели джини. О, не да бъде. Не, не гладе, не гладе. Не, не да стоям. Колко ще не гладе като бе? Аба как съм убила бе, че? Аз съм. Брат. Кой служи? Много, много би и той демича, брат. Ти не знаеш как работя. Абе, педерас! Запали леглата, нещастник. Кой ме убива, бе? Мале лечи, бе. Мале, помила. Колко, брат, накрая няма да остане никой в фенда. Пак. Май, няма никой в фенда. Аз хубаво не търстър между, това съм не търстър, не дър, не гър стар. Не гър стар. Трудно става, помощ. Не, напускам аз вече. Чакай, чакай, една вига, аз напускам една вига. Аз напускам, не се нема повече става почти. А, аз пускам бребан.